Здравейте, уважаеми зрители. Гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКТ. Аз съм Стоян Иванов. Знаете, че 1 февруари беше обявен за ден в памет на жертвите на комунистическият режим. Това ще бъде една от темите ни в днешното предаване, но не толкова жертвите, колкото и интересни случки, които се развиха. Освен това ще си поговорим и за това, светът ли полудя или всъщност ние сме луди и твърде консервативни. С кого ще говорим? Удоволствие да ви го представя. Това е доктор Любомир Канов, психиатър с дълги десетилетия практика извън България, в Съединените щати. Така, доктор Канов, искам да ви покажа една снимка от едно изказване на бившия председател на Демократия за силна България, сега мисля заместник председател, евродепутат от ДСБ Радан Кънев по повод днешния ден. Днес, както е традиционно на този ден, се събраха хора да се поклонят пред мемориала на жертвите на комунистическия режим в градинката до НДК. И там за първи път на шестата година от президентстването си се появи президента Румен Радев. Поднесе цветя. За първи път, първата година от втория си мандат. Нека да видим картинката. Така. Това е Радан Кънев. Покажете пак първата картина. Нека да е. Можем да харесваме Румен Радев или да не го харесваме и така нататък, и така нататък, но финалът е много интересен. Цитирам Радан Кънев. Покажете втората сега пак. Но днес просто трябва да му свалим шапка. Това е исторически момент по пътя на българското общество към бъдещето. Благодаря, господин президент. Доктор Кънев, първи въпрос. И лично, как коментирате факта, че президента Радев беше призован през годините многократно да отиде да поднесе едно цвете? Не го направи. Направи го едва сега. Аз не вярвам, че неговото явяване там е продиктувано от честно и искрено съчувствие към жертвите на комунистическия режим. До него трябваше да застане бухлатият облак, така се каже, на вице-президентството, което обещаваше да го държи в правата линия, защото той беше все пак продукция на БКП и може би на други сили извън България. И да заедно да се поклонят, да отидат след това на остров Белене, след това да почитат паметта на горяните, избити от комунистите и така нататък. Но най-шокиращо е, разбира се, свалянето на шапката на Радан Кънев. Може би трябваше да се свали фуражка вместо шапка, но да се изказват такива коленопреклонни чувства за един човек, който можеше петкратно да засвидетелства искрено някаква почет към този ден. А сега внезапно по причини, които са крайно съмнителни от морална гледна точка, отива там и общо взето как да кажа, по-скоро обесценява самия ден със своето присъствие. Той не е искрен антикомунист. Той не е човек, който представлява целия народ. Той никога не е говорил за жертвите, които... Кой той? Така наречили президент. А, президента Радев. Да. Къде обаче по-големия проблем? Защото ние президента Радев се го знаем. Веднага се появиха коментари, че днес вече не са необходими гласовете на най-твърдия хард електората на БСП. Не на целия електорат, на хард. И на нашинските, те наречени антифашисти. И затова може да се позволи да го направи, давайки знаки към други. Това беше по отношение на президента. Имаше много коментари обаче по отношение на точно този текст, който видяхме сега
начинът по който е формулиран от Радан Кънев. Шапка ви свалям. Това е, забележете, исторически момент по пътя на българското общество към бъдещето. Да. Тази стилистика, силни думи, за какво ви говори? Силни думи. Аз не знам как да интерпретирам тези чувства, възникнали в Радан Кънев. Този прилив на благодарност, аз не мога да го разбера, защото този президент изобщо не заслужава така да се каже такива суперлативи, такъв поход към светлото бъдеще. По-скоро той доведе нацията до голям раздор. А относно неговите лични взаимоотношения с БСП и с борбата им за надмощие, и дали това отиване там не е всъщност знак срещу опонента, нали, в лицето на сегашното ръководство на БСП. Това е, така да се каже, вътрешно-политически въпрос между тези две разклонения на едно и също нещо. Аз обаче, тъй като господин Кънев го пусна не само в своята страница, има в най-различни групи на Демократична България, на ДСБ, видях реакции там. Много хора написаха, Радановете ли е срам. Този човек 5 години не се яви, яви се чак сега, а ти му сваляш шапка. Но много други написаха, браво, така трябва да бъде, това е наистина исторически преломен момент, ето нацията ще се обедини. Да, имаше такива мнения, че трябва да заговорим в един глас, да говорим за обединение. Но вижте сега, при положение, че този човек възглави с стиснат юмрук нещо, което беше практически бунт срещу самата държавност, при което бяха опозорени национални символи, който чете наказателните кодекси, знае, че това е подсъдно всъщност. Хвърляне на развалена риба срещу гербовете, срещу Народното събрание, яйца, тухли, палене на полицаите с слама и прочее. Това беше до съвсем неотдавна неговия публичен облик. Вие пак за Румен Радев говорите. Да. А колкото за самия Радан Кънев и за него много лично мнение, се оказва, че има такъв вид демократи, които считат, че това е пътя на помирението и това е пътят, по който ни очаква бъдещето. Като един вид първата стъпка към някакво помирение. Аз се оставам на тяхната съвест, доколко това е състоятелно. Няма ли нещо все пак шизофренично в цялата тази ситуация, защото Демократия за силна България се говореше за най-дясната партия в България в не до там далечното минало. Няма ли нещо наистина шизофренично в... От една страна отиваш, говориш за жертвите на комунистическия режим, за хиляди избити без съд и присъда, не само те от Народния съд. Кои виновни, а повечето не. От друга страна, шапка сваляш. Знаете ли, мене кой ме потресе? И ще помоля да го коментирате. Завършва шапка свалям на президента. На този ден вие сте ходили, нали? Аз съм ходил. Ама сваляхме шапка на кого? На жертвите, нали така? Не на президента, не на присъстващите там политици, защото и други политици са ходили. Какво е? Това някакво вътрешно раздвоение вътре у самия Радан Кънев ли, или някаква шизофренична ситуация в партията му? Аз не знам дали той изразява мнението на цялата партия, на всички хора, които са там. Но неговото поведение като политик е крайно двусмислено. Айде, не казваме шизофренно. Но той, представител на най-дясната уж партия, всъщност и в Европа, и навсякъде, защитава най-левите възможни
политики, на всички левичари от Европейския съюз и прочие. Като се почва от зелената сделка и с какво ли не. Така че, този човек е раздвоен между истински дясното мислене, което би трябвало да бъде изповядвано от ДСБ, и личните си левичарски наклонности, което е, да, разбира се, че раздвоение без съмнение. Да. Не е ли обаче в някакъв смисъл и целият свят в едно такова странно раздвоение? Питам ви по повод един ваш текст, който прочетох, че вие с вашия опит цял живот посветил на психопатологията на разстройствата на мисленето, един от тях параноидното мислене, вече трудно се ориентирате дали всичките истории за конспирацията, за това, че малки групи хора дърпат конците на общественото мнение в целия свят, започват да ви изглеждат вече не чак толкова налудно и си задавате въпроса, кой е поудал? Светът ли или вие? Винаги бих грешал в своя вреда в това отношение. Надявам се, че... Е, въпросът ми е какво, на базата на какво имате такова усещане? На базата на това, че всичко, което става в света, изглежда удивително синхронизирано. Някак си. Една някакси ръководна идея, и то в един особен момент на пандемия и прочее, в който се струпват извънредно много, сякаш случайни събития, но във всичко това се съзира и някаква взаимосвързаност. Как е възможно в един момент, в който имаше опит да се блокира цялата световна икономика, до някъде успешен, всички транспортни връзки, търговски и прочие, в същия момент, поради налудни зелени и други политики, ограничаване на въглеводородите и борба с климата, забележете, борба с климата и климатичните промени, паралелно с изключително дестабилизиране на световните валути, основни валути, девалвация и инфлация, всичко това на фона на безпрецедентно ограничаване на човешки права навсякъде по света, налагане на статути върху населението, които се оказват в последствие при по-близък поглед доста неоснователни. Всичко това се случва едновременно. И действително в народите възникват брожения, движения, настройване ни срещу други. И точно както при нас с нашия президент, състояние на вътрешен раздор. Това се усеща особено много в Америка. Сега виждаме и, че Канада по повод на тези мандати за вакцинации и прочие, 100-километрови колони от тирове задръстват Отава и са на път да, така да се каже, да бутнат и самото правителство, поради което красивия млад Трюдо се скри под някаква маска на COVID и отказа да признае, че това не са някакви маргинали, а всъщност самия народ, който въстава срещу... Да, именно това е, което ме тревожи. Може би някакво малцинство от хора, които налагат възгледи върху човечеството. Това не започна ли обаче много по-рано? Доста преди сегашната пандемия, COVID-а и всички мерки, обосновани или не, няма да влизаме в този спор, той не е важен случай. Да. Не започна ли с някакви неща, които противоречат на елементарния здрав разум? Малко примери да ви дам. Мартин Лутър Кинг, който беше обвинен от някои от съвременните борци за расови права, че едва ли не е колаборационист. Защото Мартин Лутър Кинг е искал равни права, т.е. чернокожите американци, белите американци, да няма разлика между тях. Той искаше следното. Нека никой да не бъде съден под цвета на кожата. Поради цвета на кожата си. Това е истината и това е истинското отсъствие на расизъм, а не обратния расизъм. Да, ама видяхме как в
включително това вие, което казвате. Световни корпорации, световни медии промотират, не е точната дума, те възхваляват явление на расизъм, явление на отказ от собствената култура, явление на унижение, на потискане. Колегите може би ще покажат малко картина, картинка. У нас я имаме, нали, целуването на бутушите. Да, да, ужасно. Друг пример. Крайният феминизъм, това, което се бореха на времето, наистина феминистите от първата и втората вълна за феминистките и феминистите. Mm-hmm. За равни права на жените, каквито ми се полагат като на хора. Mm-hmm. И обявяването на, как беше, белия хетеросексуален мъж за виновник за всички зли на света. Какво е? Оттам ли идва това усещане за наудност на света? Действително, изглежда, че света е загубил чувство си за нормалност. И ако има битка между ляво и десно, нали, тя е битка между всъщност, между тези изключително прогресивни, неомарксистки и дисфункционални идеи, дистопични идеи на крайното ляво и нормалността. Защото дясното всъщност не придържава кой знае каква идеология, освен тази да се придържаме към нормалната човешка природа. Но забележете, че винаги, когато левите вземат думата, а те са много гласовити, а за съжаление притежават и огромен процент от медиите, включително даже и интернет платформите вече, когато те заграбят публичния форум, тогава те винаги говорят за борба и за битка. Забележете техният речник. Там винаги присъства борба. Още от старинно време е борба за мир. Вие помните. Борба срещу колониализма, империализма, борба срещу расизма, борба срещу сексизма, борба срещу дискриминацията, срещу всеки борби. Те са постоянно в състояние на битка. Напомнят ми за една песен от старинно време. Тя беше много тържествена. Който дръзне война да запали, ще се срещне с войските на Сталин и ще падне в страшния бой. Е такава една песен. Значи те под самото начало се борят за мир с война. Ето и сега Путин ще започне да се бори с Украина за мир, вероятно. И с НАТО. Тоест, тази войнствена риторика, това настройване на всеки срещу всеки, това е атомизиране и дисоциация между членовете на общество, разделението им на раси, по полов, по джендър, кожен, да, джендър, всякакъв друг признак. Това е бедата, която върхлетява света и тя, понеже почти 90% от медиите говорят с един и същи глас, един и същи речник, не, влиянието им върху човечеството е огромно. А това би могло да се контролира доста успешно от малко на брой суперкорпорации, както е в случая. Ако е така, наистина. Ако е така. Ако е така, наистина, и вие не сте поотделя, аз също. Добре, радвам се, че, да, че сме заедно. Тоест, ако нещо света е поотделя, какъв би могъл да бъде интересът на тези корпорации? Това са все пак корпорации, израснали в демократичен, наречен демократичен свят. Те са станали толкова огромни, именно заради възможности, които той им дава. Аз имам една хипотеза. И тя е следната. Тези корпорации, вече изобщо не става дума за парите. Парите са загубили изцяло практическия си смисъл, поради това, че те притежават трилиони. Само човек, ако си представи какви са тези суми, нали, те са невъзможни да си ги въобрази човек. Но парите не са истинския проблем. Проблема, който те създават, е желанието за контрол чрез тези пари и чрез това влияние. Когато те си купуват с тези пари контрол, това е окончателната власт. А тази власт може да се употреби от умове, които са описани от Достоевски в Бесове и други негови книги, тези порочни умове искат да направят света по-добър. Парадоксално. Точно както пътят към Аде е послан с такива
всъщност сатанински намерения, без те да го съзнават. Или ако го съзнават, е още по-страшно. Не живяхме ли ние в една такава дистопия обаче? Вие самият лично не бяхте ли потърпевш на... от режим, който искаше да ви каже как да мислите и какво да правите? Ако не сложа, сте били и политически затворник, нали така? Да, бях политически затворник в Стара Загора, да. Поради причина, която е много разбираеме днес. Аз исках да имам собствено мнение и да го изказвам. Нищо повече. Да мисля на глас и да казвам своето мнение, което беше подсъдно. Нали така? Сега сме на път да влезем в епоха, където буквално същото се налага чрез диктатурата на политически коректния език. Обявяването на всяко несъгласие за език на омразата, подменяне на понятията, подменяне на образователната система, на цели поколения, т.е. изпращане в бъдещето на такава диктатура над мисълта, чисто оруелска по характер. И това вече става факт в някои страни. Има хора осъдени за мнение и вкарани в затвора. Или най-малкото. Укървинение. Възхваляващи национал-социализма, примерно. Възхваляващи геноцида или пък Холокоста. Какви мнения? Ами, даже вече антиклиматизъм, примерно, защото това е новата догма, антиклиматизъм, пак борба за спасяване на климата. Даже това е в състояние да разруши вашата академична кариера. Джордан Питърсън напусна своята известния клиничен психолог, гениален мъж и мислител, трябваше да напусне своята позиция, то се казва tenure, значи доживотна позиция като професор в Торонто, защото той не можеше да търпи повече диктатурата над мисълта, която се осъществява в свободното пространство на университетите, които са по условия свободни. Дадоха ни знак от студиото, че трябва да приключваме. Затова последен въпрос с молба за кратък отговор. Къде ще му излезе края от тази лудница? Ами, ще наблюдаваме тираджиите. Когато обикновеният човек тръгне, когато не е хилъв, кекъв отпор, даден от университетски левичари, а от истинските здравомислещи нормални хора от народа, тогава ние имаме шанс да се окажем нормални. Доктор Любомир Канов, психиатър, в коментар за дискусионно студио. Благодаря ви, доктор Канов. Ясно, благодаря.